Първото нещо, което трябва да направите е да отворите сайта на производителя и да отидете в секцията за изтегляне на драйвери. В конкретния случай модела е Canon MF4330D. Важно е да отбележим поредността, в която се извършват действията. Принтера се свързва след като бъде инсталиран драйвера или по време на самата инсталация, но не и преди нея. За момента той може да бъде изключен. След като драйвера е свален, започнете инсталацията. С приключването на инсталацията вече трябва да включите принтера и да го свържете към компютъра. Вече може да отворите менюто за настройване на принтера в Settings. Изчакайте, докато принтера не се появи в списъка. Ето, че се налага да му помогнем малко. Отпечатваме тестова страница с идея да разберем, че процесът е минал успешно. В това меню се намират настройките за печат на принтера, формат, едностранен или двустранен печат и качество. Тук можете да проверите дали принтера ви функционира нормално. В случая той е свързан с USB кабел. За различните типове свързване и проблеми ще публикуваме отделни клипове. Гореспоменатия метод не е единствен, когато става въпрос за инсталация на принтер. Можете да направите такава и през меню Control Panel, секция Device and Printers. Ето и стъпките, през които трябва да минете. В случая принтера не се появява в списъка с портовете. Търсим USB такъв. За да се появи във въпросния списък е нужно да извадите USB кабела и да го поставите отново. Избираме нашия модел принтер и довършваме инсталацията.